Специалистите по теория на професията, държавен квалификация на селскостопанство, техник на селскостопанство техник. Както е по наредбата, един от вас трябва да изтегли един въпрос от всички възможни и след това вие ще работите всички по него. Заповядайте. Други имаше лека ръка. Ще попълним протокола после. Изпитен билет номер 18. Зърнокомбайни, зърночистачно устройство Слънотърс. Може да стегнеш още един да видиш, че не са всичките еднакви. Само за проверка. Виждаш, че номер 17, значи не са еднакви. Драги зрелостници, сега ще положите днес изпита по теория на професията. Те бяха менеджери тук и икономист земеделско стопанство. Както е по наредбата, един от вас, който има лека ръка, ще изтегли един въпрос, по който ще пишете всички. Кой има? Тя. Ето тук. Изпитен билет номер 5. Планиране. Планите, план за така на всичко си бъде предоставено. Да се радвате, сигурно знаете този въпрос, ще се справите. Можеш да провериш още един билет случайно, да не би всички да са еднакви. И това един билет още. Един билет. И ти го твори и да видиш кой номер е, дали е същия, защото не има и какво да се учи. Това е. Номер 11. Без всякакви шеги. Зрелостници, сега ще положите изпит по теория на професията за вашата специалност електротехник. За целта един от вас, съгласно наредбата, ще изтегли един въпрос, по който ще пишете всички. Айде, ще си да след така заповядайте. Добре. Не е лесно. Така, отвори, извади, прочетне кой е номер. Билет номер 13. Електрически табла, жилищни и административни сгради. Хубаво се. Така, тук Номер 13. Изтегни още един билет. Не, дали да не са другите са 13 номер, защото не такива случаи. Номер 6, значи изпитна тема 6. Не са еднакви, разбира се. Мария, доволна ли си от темата, която се пада? Да, доволна съм. Предвид, че другите теми бяха ми малко по-трудни, тази тема е добре. Харесва ми, мога да пиша по нея. Доволен ли си от темата, която се пада? Доволен съм. Казвам се Елвис Цветанов. Завършвам сега 12 клас монтьор на селско-стопанска техника. И се надявам да се справим добре. Доволен ли си от темата, която се падна? Ами да, смятам, че нашата подготовка през тези 4 години ще ми помогне на този изпит. И с две думи, как да го кажа, смятам, че ще се справя. И то много добре.
Бърже, поледа, пропускаш, даваш, най тия колко пише. Колко много знаят. Да бе, снимали, че не се слуши върху.